Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Грани! Преди да започваме, не забравяйте, че може да използвате промокода Пакта за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. И така, добре дошли на най-ужасяващата карта! What the fuck? Грани е хакерче. Това беше нещо нереално. Тя се изстреля като торпедо камен. С богом свят! И така, добре дошли във втората игра, която е на офиса. Нека потърсим веднага ключа от сейфа. Изглежда, че тази стая ако няма. Трябва да открием чук, кейкарта и малко ключе. О, намерих клещи, супер! Бабата си нямам идея къде, но тези клещи ще ги използвам ето тук. Така, кръц, готови сме. Ето я руска баба. Има руска шапчица на главата. Трябва да бъда внимателен. Тези баби обикновено са много опасни. Ето тук имам чук и този чук мога да го използвам за онази врата. Само че ще ми трябва и key карта, която предполагаме на вторият етаж. Този капан е поставен некадърно според мен. Да, успях да се измъкна. Приятел, стой, не падай! Не се предавай! Живей! Хайде! Ще успея ли да го съживия? Някой ще тяхне в капана. Окей, успях! Еха! Той обаче да не е излезнал от играта. Не знам, явно човекът е в шок. Не реагирам. Какво да го правя? Много хора, след като бабата ги удари, директно излизат от играта. Ето сега сме готови с това. И остава ни само малкото ключе, плюс кейкартата, които обаче си нямам идея къде са. А сега ще се запътя към вторият етаж, за да поставя пайпа. И там не знам още какво ни трябваше. Какво правиш бе, приятел? Штракнал си в капана. Окей, стой си в капана. Това бабче си нямам идея къде. Ето, отново некадърно поставени капани. Ако бяха поставени настрани, със сигурност щях да штракна в тях. Но, уви, бабата не знае как да ги поставя явно. Капан точно преди изхода. Окей. Това го поставям тук. И сега ни трябва кейкарта. То реално кейкартата ни трябва и за двете врати. Така че ще успея да отключа и двете. Ооо. Бабата не ме видя. Съживявам те, пря... Не. Разкарай се. За малко го бях съживил. Съжалявам, приятелю. Само че ти ще изгниеш, млад. Къде си, бабче? Не знам къде е бабата. Не знам къде е ключа от сейфа, обаче. Това ме притеснява. Така... Този приятел умря за жалост. Нека проверя в тази стая. Понякога и тук се спамва. Добре, за първи път не мога да открия ключа от сейфа. За бога, обиколих цялата къща. Или по-скоро целият офис. Ключа го няма. А! Чакайте. Айде бе! Защо ли ми дава да го взема? Какво става бе? Взех го най-накрая. Дали с него ще мога да отключа това нещо? Би трябвало да мога. Така, готово. Само че на мене ми липсва key картата, която предполагам е в сейфа. А бабата с братата идва. Претърсих цялата карта. Ключ към сейфа няма. Аз ли съм сляп? Или играта си прави ебавки с мен? Някой е загубил ключа към този сейф и в момента не мога да се измъкна. Или играта тук, що си направи много сериозна ебавка с мен. Или някой човек просто е скрил ключа. Какво се случва? Бъгнах се в пода. Почнахме трета игра и този път сме в къщата на бабата. Аз вземам този чук и директно слизам надолу. Махи тези касетки. Минах през тях. Като някакъв багер. Така, тази карта я знам почти наизуст.
Така че, ако не успя да се измъкна, ще се отрежа главата след края на играта. Така, махаме и тази касетка. Излизаме отвън, след което трябва да махнем онези дъски. Сега трябва да открия отверката, която е ето тук, супер. Ами, ние сме горе-долу готови. Слизам надолу, след което отварям ето това тук. Вътре е ключът към сейфа, в сейфа са клещите и ние сме готови. Няма как да направя играта по-бързо. Просто се справих невероятно и добре, че знам горе-долу къде се намират нещата. Ей, трябваше да отворя и това обаче. Леко го позабравих, ще оставя клещите тук. Не, не ги пипай, жено, разкарай се тука. Разкарай се, ти няма да влизаш. Мале, ако ми вземеш клещите, ще те отрепя. Добре, не ги взе. Връщам се за отверката. Така като гледам тези приятели просто седят. Аз не знам защо изобщо играят. Много мразя някой да включи ето такава някаква кратка игричка и в този период да не играе. Предсаква другите по всякакъв начин, защото на негово място може да бъде друг играч, който да бъде много по-полезен. А ние сме готови. Айде, приятелче. Отворих ти вратата. Жени, чакат всичко на готово. Хайде, милейди, първо дамите. И след това и аз. 239 долара! Уху! Хората, тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!